на Рацио, аз се казвам Петко и много се радвам да видя, че и на това събитие имаме фул хаус. Днешната ни тема е безсмъртие, приятели. Изключително интересна тема, която мисля, че тормози индивидуалното и колективното ни съзнание, откакто ни има на тая земя. Може би дребната разлика е в това, че докато в древността хората са приемали безсмъртието за до някъде за даденост, асоциирайки я най-вече с идеята за отвъдното и че живота продължава просто под една малко по-различна форма. В днешното ни по-секуларно и светско ежедневие, в ерата на науката, някак си сме започнали да свикваме с идеята, че в един материален свят с краят на нашия живот общо взето приключва горе-долу всичко. И това до голяма степен ни изпълва с страх, с неприятното усещане, че ще пропуснем много и че ще пропуснем всичко. Естествено, това провокира немалко хора и колективи да затегнат, така, да запретнат ръкави и да започнат здраво да работят върху решаването на този проблем. Вече гледаме на смъртта не толкова като на нещо, което е неизбежно, а по-скоро като на едно от многото заболявания, за които ние можем да се погрижим и за което може да намерим и технологично решение. Та, днес ще разгледаме именно идеята за безсмъртието, ще говорим за технологии, за различните типове безсмъртие, които съществуват, ще хвърлим поглед и върху, ако щете, философията на безсмъртието. И в края, в рамките на нашата дискусия, ще си представим и едно общество, в което всички хора са безсмъртни. Как би изглеждало едно такова общество, как би изглеждала социалната динамика, икономиката, всичко, което познаваме, как би се променило, ако ние знаем, че сме вечни. Така че ни предстои едно изключително интересно събитие. Може да слушате внимателно, да задавате вашите въпроси на сайта sli.do с хаштаг Immortal и по време на дискусията аз ще направя необходимото да задам вашите въпроси. Една огромна благодарност не само към вас, а и към програма Култура на Столична община, които подпомогнаха това наше събитие. Аз вече спирам с моите приказки. Време е да ви представя нашите гости. Започваме с Калина Панайотова и Спас Керимов, които ще излязат последователно. Калина е писател, лектор по творческо писане, а Спас Керимов вероятно е познат на някой от вас. Той е предприемач, футуролог, учен, създател на компанията Printivo. Започваме с Калина. Забавлявайте се, нека да я посрещнем с аплодисменти. Здравейте! Надявам се да се чувствате добре и се надявам това да остане до края на лекцията, въпреки че според мен ще има малко приливи и отливи. Добре ли се чуваме? Сигурно, да. Сега. Трябва да излезе и моята презентация скоро на този екран. Ето я, да. При да започнем, аз ще подръпна темата за безсмъртието от конеца за въображението. И сега искам за не повече от 10 секунди всеки да си затвори очите за момент и да си представи себе си безсмъртен. Нали, вижте се с това вътрешно око. Помислете си къде сте, как изглеждате безсмъртен. Направете си малко контекст. И чрез какъв способ сте безсмъртни? Просто за няколко секунди го вижте. Ще видим дали начинът, по който си го представяте, ще го видите след малко в някои от примерите. Добре, според мен въображението е като директната линия, с която ние можем да говорим със смъртта, както и с безсмъртието. И сега аз съм извадила един каталог на екстракцията на различни видове безсмъртие и да видим дали някой от вашата визия попада в тях. Ако не, после само трябва да ми разкажете. Мога да си базирам някой разказ на нея. И първата вид безсмъртие е биологично. Когато аз направих това упражнение, супер интуитивно и първосигнално, много ми напомни на първия пример, който ще ви дам. Първият тип безсмъртие, биологично безсмъртие, е чрез клетъчна регенерация. И романа
Лодката на милион години или The Boat of Million Years, мисля, че не е превеждана на български, много добре някакси даде визията на това, което аз много първосигнално си представих. Тя по много линейен начин растила безсмъртието, като започва от 3500 години преди Христа и завършва някъде няколко хиляди години в бъдещето, където безсмъртието вече е за всички и пътуването в космоса е ежедневие. Тя разглежда историята на някои герои, Хано, Свобода и някои други, които просто имат това свойство, клетките им да се генерират и по някакъв начин да противостоят на стареното. Имат някаква генетична мутация. И минават през античността, през средновековието, през Европа, през Американската революция, после пътуват някъде из космоса. Обаче, за мое съжаление, това беше най-интуитивният начин, по който аз си го представях, тук е и най-нежеланото безсмъртие. Защото, например, ако някой им отреже главата, те ще умрат и доста от тях самоубиват. И са в някакво абсолютно изгнание и осамотение. И по-скоро го приемат като някакъв вид проклятие. Втория, мой много любим роман, Бинти, на Неди Окорафор, не съм сигурна дали така се произнася името, вие виждате, че той е спечелил Небила. Значи има две награди в научната фантастика, те са Небила и Хюго и са нещо като Оскарите в sci-fi. И ако си търсите нещо да четете, виждате дали са спечели тия награди и спокойно може да си го вземете. Там Бинти, главната героиня, 16-годишно супер умно момиче, се приели в представете си космическия Харвард. Обаче по пътя се сблъсква с някакво медузоподобно същество. И не знам дали знаете, но единственият организъм, който е безсмъртен в момента на планетата, е една малка медузка. И тя има свойството да си репрограмира клетките и като постарее си ги връща пак в тинейджърските си години. Доста яко. И чрез тази симбиоза, това смесване на Бинти с медузата Око, мисля, че се казваше, тя също придобива. Тук не сме чак толкова за безсмъртие, тук по-скоро се говори за дълголетие, за жизненост, за регенерация. И чрез това сливане с медузата, тя започва да има тези качества. Следващия вид биологично безсмъртие е генното инженерство. Колко от вас са гледали или са чели Brave New World? Прекрасният нам свят. Да? Там няма естествено възпроизвеждане. Даже те гледат с лека погнуса на естественото възпроизвеждане. Раждане. Там децата се разливат от едни бутилки. И чрез първия метод е чрез метода на Букановски, че това беше термина, и от една оплодена яйцеклетка излизат 96 различни ембриона. Обаче това е в тези касти, които са по-долу, защото те, нали, трябва така на конвейер. И даже, буквално на конвейер, самите бутилки се пращат по една такава конвейерна линия и след това се разливат. Вътре има такава сурогатна кръв. И те биват кондиционирани още преди да се разлеят. И така се определя характера им. И какво ще се случи с тях след това? Мисля, че нещо стана с микрофона. Извънземни нещо. Окей. Okay. Добре. В Момичена пружина, също страхотен роман, не знам дали някой го е чел. Момичена пружина. Да. Аз се чувствам малко като момичена пружина в момента, само че слава Богу, моята участ не е чак толкова трагична, като на Ерико, която е инженирана за да бъде гейша, но всъщност се озовава в един много лош тайландски публичен дом, където претърпява супер големи унижения. И тук тази книга просто ще ви прочета един диалог между нея и един такъв доста стар мъдрец към края вече на към края на романа, където той казва: «Нищо в теб не е неизбежно», той се усмихна. «Може би някой ден всички хора ще са нови хора. Нейният вид се нарича нови хора. И тогава ще гледат на нас, както ние гледаме на неандерталците». Емико се мълча, огънят припукваше. «Можеш ли да го направиш?» попита накрая.
да направиш така, че и аз да се размножавам естествено, като чешърките. Старецът се спогледна със своето момче и момиче. Можеш ли да го направиш, повтори Емико настойчиво? Той въздъхна. Не мога да променя механизмите на тялото ти. Ти нямаш яйчници. Да те направя фертилна е точно толкова невъзможно, колкото да оголемя порите на кожата ти. Емико сгърби рамене и мъжът се размя. Не увесвай нос. И без това нямам влечение към женските яйчници като източник на генетичен материал. Усмихни се. Косъм от косата ти ще свърши работа. Ти не можеш да бъдеш променена, но децата ти, генетичните, ако не и физическите ти деца, могат да бъдат направени фертилни, могат да станат част от естествения свят. Сега минаваме към рок-звездата в днешно време на безсмъртието, технологичното и виртуалното безсмъртие. И, разбира се, първо започваме с един не игитален, а дигитален трансфер на съзнание. И първата книга, която е написана 1994, на Рек Киган, който е гениален фантаст. Той пише така наречената твърда фантастика. Permutation City, пак не мисля, че е превеждана, може би град на пермутации. Много луди неща се случват там, както винаги в неговите книги. И главният герой Пол, той започва да си прави дигитални копия. И неговата теория е, че това дигитално копие всъщност има съзнание. И той си прави едно дигитално копие и започва да става малко като матрешка. И сме в неговото съзнание, обаче това дигитално копие започва да си прави то дигитално копие и в някакъв момент другото дигитално копие и то започва. И то, в един момент самия той супер много се обърква и няма си идея копие ли е, в истинската реалност ли е, в виртуалната реалност ли е. И там е много интересна теорията на праха и тя казва, че когато комплицираш супер много един модел, нали, един десен, един патърн, той със сигурност ще продължи да има съзнание. Дори да го изключиш, дори да го изтриеш, той ще продължи по някакъв начин да си прави едно съзнание. Той си прави много лош номер, защото копието веднага иска да се изключи. Обаче оригинала му е махнал тая опция. И в град на пермутация много интересна икономиката също. Там има инфлация на времето. Защото ти можеш в симулацията да си разтягаш или да си събираш времето колкото поискаш. Май мен ме тресе малко инфлацията на времето, но ще забързам и с следващия пример, който е квантовия крадец на Ханора Яниеми. Някой да ли е чел? Тя също е супер готина книга. Ако не е друго, поне ще си излезете с много хубав лист за книги от тук. И в квантовия крадец, представете си, между това, което виждате на корицата, е един кораб, перхонен, който е доста флиртуващ кораб, с който героинята Миели извлича, представете си, sci-fi версията на Арсен Люпен. И го взима от затвора на... Той е дилемата на затворника. Знаете ли какво означава дилемата на затворника? Не, добре. Има двама човека, които дотият затвора и единият казва, нали, ако свидетелстваш срещу другия, ти си свободен, ама другия получава 3 години. Обаче, ако другия свидетелства срещу тебе, той е свободен, пък ти получаваш 3 години. Ако заедно нали, решите да мълчите, всеки получава само по една година затвор. Той тук е заключен в едно такова време, вечно време, между другото, може да бъде, в такъв затвор. И Миели го спасява с този интересен кораб. И тук, чрез квантови похвати, те имат нещо, което се нарича гоголи, което идва от мъртви души на Гогол. И тези гоголи събират себе си всичко, което те прави аз. Спомените ти, съзнанието ти, преживяванията ти, как се чувстваш. И могат да бъдат слагани както и в физически, биологични тела, така и в механични, в абсолютно всякакъв вид тела. И тук безсмъртието всъщност е в това, че остават тия гоголи, аз мога да умра, но след това живота ми продължава чрез тях. Опа, верно, че тук надолу беше нагоре момент. Сега, този роман има общо и в двете, и в дигиталния трансфер на съзнание, както и в интерфейса между мозък и технология. Най-вероятно, това ви е попадало,
Outer Carbon, което беше много интересен превод, нещо като кълбойца. Нещо такова, не мога да сетя точно как беше превода на български. Аз не смятам, че той кой знае колко добър, но има един много силен момент в началото. Там пък безсмъртието е в едни, които се казват като кортикални карти. И тези кортикални карти, например, една от най-добрите сцени във филма, има такъв роман, е когато на двама родители дъщеря им е убита и те са в едно супер сиво такова предприятие и нали, има някаква агенция за жертви, обаче тъй като тя е социална дейност, те нямат достатъчно пари да си я вземат в предишно тяло или в младо тяло и всъщност и връщат дъщеря си в тяло, за което тя абсолютно не е подготвена, на някаква доста застаряваща жена. И тя не може да се справи с това, както и те или трябва да приспят отново, или от някъде да намерят пари, там икономиката пък е за време. Тоест, тук валутата ти е време. Сега, следващото, просто няма как да не го спомена, невромантик. Това може би, няма да се задържам на него, но нали, когато говорим за дигитален трансфер на съзнание, за копия и това да си набиеш в главата всякакви щепсели, да се свържеш с матрицата. Няма как да не се сетим за невромантик. И да. Между другото, термина cyberspace идва от този роман. Сега, клониране. Нямах търпение да стигна до тази част на презентацията, само за да ви кажа името на един от главните герои, което е Ел Патрон. И Ел Патрон, всъщност един много лош мафиот, представяме с някакво бъдещето Мексико, но главният герой всъщност е мат, който за негово голямо съжаление е клонинг на Ел Патрон. И мат открива, че не просто е клонинг, ами то е отгледан, за да си дава от органите на Ел Патрон. И това е му единствения смисъл, който той има. Да, и там клонингите, очевидно, когато имаш достатъчно възможности, си купуваш, си правиш такива клонинги, за да си взимаш органчета и да си живееш вечно. Сега, аз ви казах, че първи път, когато правих това, аз да се представя себе си безсмъртна, интуитивно исках да бъде от първия пример, някакси да е просто да ми се самогенерират клетките и да си живея, което всъщност се оказа много трагично за героите. Обаче, когато имах възможността да помисля малко, мисля, че това е моят вариант. Да се свържа с вечното колективно съзнание. За какво става въпрос? Ако някой случайно да е попадал на книгата? Да. Направиха и сериал, който не е много окей, но все пак. Тук главният герой са децата. Тук безсмъртието е постигнато чрез децата, които... какво се случва с тях? В някакъв момент, нали, пак има много катаклизми на Земята, глобално затопляне, замърсяване и така нататък, и така нататък. Идват едни свръхвласти, мисля, че беше превода на български, които са като фасилитатори. И те всъщност правят така, че да могат хората да станат човек 2.0. Тоест много по-жизнени са, много по-дълголетни, много по-здрави, някакси просто... постигат потенциала си на това, на което сме способни като човечество, чрез тях ние го постигаме. И все едно те ги правят да бъдат готови за това, което им предстои после. Какво им предстои после? Има един свръх разум, който е като едно богоподобно... Ох, извинявайте, става ми много топло. Като говоря за sci-fi, се разгорещавам. Има едно богоподобно, което нали, те са едно тези фасилитаторите подготвят за тях тези деца. И те започват да придобиват такива телекинетични способности, нали, могат да стават като медиуми и започват да комуникират между себе си. И в някакъв момент, след като всеки усеща, че те са готови, децата се свързват с това колективно съзнание, с това вечно съзнание, с това богоподобна енергия и се сливат с него. За съжаление на родителите им и на планетата
планета след това изчезва. И все едно, ние сме създали нещо, което започва да придобива собствен живот. Нещо, което ще ни остави нас. И те не са подготвени да бъдат оставени, но това така или иначе ще се случи. И се свързва с това вечно колективно съзнание. Има ли някой, който си представи нещо, което не беше в тези изброявания на безсмъртието? Не, добре, значи добър каталог. А, добре, какво си представи? Чакай. Представих си, че когато човек става безсмъртен, идеята и смисъла на това да бъде човек просто не съществува. Представям си как, когато клетките успяват да се регенерират до такава степен, човек започва да се дезинтегрира и става този безкрайен създател на материя. Защото иначе неизбежно свършваме в като края в книгата. Човешкото се губи и няма смисъл само да съществуваме безкрайно. Мерси, да. И въпросът е, че това, което успяваме да създадем, когато си оттръгне от нас, ние как ще се чувстваме? Дали сме готови за това? И да, аз наистина вярвам в това, което виждате, че абсолютно всичко, което може да си представим, е реалност. И сега ще дам думата на този, който всъщност ще ви каже кое вече е постигнато, кое наистина е реалност в момента, къде сме в този танц с смъртта и безсмъртието. И, нали, вие чухте подгряващата група, но вие реално сте за истинската ни звезда Спас. Благодаря ви. Благодаря. Ами, не знам дали аз съм звездата, защото ти много нечестно го изигра с събличането. Сега аз какво да направя? В смисъл, не мога да надскоча тая част точно. Но пък, да, Калина ни опръска с sci-fi буквално. Успя да обхване почти всички аспекти на безсмъртието. Даже моята лекция ще изглежда лекция, презентация. Ще изглежда свръхскучна на фона на толкова опции и на такива начини, при които sci-fi авторите всъщност избягват неудобните въпроси, които нашата реалност постоянно задава. Ами много се радвам, че толкова хора не са отишли на море днес и са тук и ще чуят някакви такива неща, свързани с безсмъртието. Аз съм задал два въпроса на този слайд, но смятам, че всъщност това е един въпрос, който просто е зададен по различен начин. Кой всъщност ни готви безсмъртие? И кой всъщност вече е безсмъртен? Не знам дали става ясно, но много често си мислим, че нещата, които мислим, са наши. В главата са ми. Защо да не са мои? Защо да не са продукт на моята воля, моята мотивация, моето желание? Обаче, може би забравяме често, че най-дълбоките ни мотивации, желания, купнежи и човешки егоизъм понякога възлизат, изникват, изплуват от много по-дълбоки места. Места, където не се намираме ние, а се намират други неща. И някои от тези тайни структури вече са безсмъртни. И моята хипотеза е да се опитам да ви убедя днес, че не ние искаме да станем безсмъртни, като вид, а тези доста древни структури. Съвременният човек обожава да колекционира ежедневия. Какво е направил Стив Джобс, за да стане успешен? Илон Мъск как се събужда? Какви неща се случват в ежедневието на някои от успешните хора, за да можем да ги вземем, да ги приложим и да променим нещо от себе си? Затова аз започвам с ежедневията на трима души. Единия вече е безсмъртен, единия е получил безсмъртие, но се отказал от него и единия все още се опитва. Аз сега ще пускам тези ежедневни рутини и може да се опитаме да ги познаваме, ако искате. Но общо взето да видим дали сме близо. Първия е ежедневната му рутина. Преластява племенницата си. Убива посетители на града за забавление. Кара жена му да го хвърли през прозореца. Някой знае ли кой е този
и дали е получил нещо. Ето го. Не се знае кога е живял, но вече е безсмъртен и бута камък през цялото време. Дано камъка му харесва. Втория. Той е още по-екзотичен. Преспива всички булки от града преди да са консумирали брака си. Това вече е хитро. Доказва силата си в сбивания по улиците и пътува до края на света, за да се срещне с барманка. Някой знае ли нещо за него? Това е ежедневния му рутин. Ето го. Гилгамеш. Първият човек, с който има писмени записки, че иска да е безсмъртен. Живява преди около 6000 години, но се отказва след като му се дава безсмъртието и отива да помага на хората. Така пише в една клинописна плочка, не знам дали да й вярваме. Номер 3. Събужда се в 5:30. При събуждане измерва тегло, мускулна и костна маса. Медитира 30 минути. Осветява се с лед осветление, докато медитира, за да възстановява циркадийни ритми. 60-минутна тренировка всеки ден, едни и същи упражнения. Вечеря в 11 сутринта. Брои си ерекциите на сън, което е странно. Някой се сети кой е човека или вдига ръка по друг повод? Кой е човека? Ще предам. Брайан Джонсън, кой го извика? Кой го извика оттам? Ау! Още един Брайан Джонсън. Добре. Показвам го, хайде. Той е той от популярните. Но той е единствения, който още не е ясен резултата му. Ако можем така да се изразим. Нека... Ясен ли е? Добре, сега ще изчислим. 0,69 му е рейта. Еми, аз не мога да го трансформирам в дни, но като рейт мога да кажа. Той е 45 годишен, наистина, а в момента е на 42,5 епигенетично, тъй като измерва биологичната си възраст с епигенетични часовници. Някои от присъстващите със сигурност знаят за тях, някои не толкова. Но това са часовници, с които отмерват как устарява клетката ти или поне така твърдят. Но истината е, че всъщност, макар и най-точното нещо, което измерва устаряване на клетките, още не можем да ги приравним, че всъщност наистина измерват устаряването. При него всичко е ясно. Калориен дефицит, интермитентен фастинг, веган, следи циркадийните си ритми, прави всичко по учебник. Общо взето, неговия екип... Общото неговия екип има една максима. Да се бием с комплексността чрез комплексност. Те са около 30 лекаря, които се опитват просто да покрият всички възможни аспекти от живота му, да го измерват постоянно и всъщност да лимитират всички вредни въздействия на вече наличното стареене, което има той. Той остарява с... една константа от 0,69 в момента, като 10 годишен всъщност. И неговото желание е всяка година да остарява, нали, все по-малко и накрая да спре да старее, за което ще говорим малко по-късно в лекцията. Лекцията. Нещата, защо казвам, че 2,2 милиона на година, които той дава, най-вероятно работят, но може и да не работят. И сега ще ви кажа защо. Защото никой не знае защо устаряваме. И това е една малка тайна, която хиляди еволюционни биолози, генетици и други няма да ви кажат. Но всъщност ние нямаме никаква представа какви са точните механизми на устаряването. И тук искам да кажа нещо важно, тъй като съществуват около 302 теории за стареенето, повечето си противоречат и са верни. Което в науката се случва, а после претендираме, че търсим обективна истина. Тези теории са базирани
на разбирането ни, че има два основни фактора, които ни карат да устаряваме. Програмирани такива генетични, епигенетични регулаторни пътища, най-вероятно, и чисто случайни грешки, които при достатъчно натрупване водят до устаряване. Но това, което е изключително важно тук, в биологията на английски, aging е различно от senescence, а двете на български значат устаряване. Но всъщност те значат различни неща. Когато видиш една клетка и тя е стара, изглежда ужасно, това е вече краен етап от нейното устаряване. И в момента Брайан Джонсън, това, което прави и целият му екип, е да лекуват всички признаци на устаряване в организма му. На кожата му, на очите му, на абсолютно всички органи, тъй като те стареят с различен темпо и скорост, тъй като са епигенетично различни, т.е. гените са еднакви, но експресията е съвсем различна. Той в момента контрира всички тези фактори. Свободни радикали, двойно верижни прекъсвания на ДНК молекулата си, микровъзпаления, всички тези аспекти, които са възникнали в една устаряваща клетка. Но тъй като той е на 42 и според последната, може би най-синтезирана теория за устаряване, е прескочил един праг, който след малко ще проверим колко от вас са го прескочили, в който няма връщане назад. И затова трябва просто да чистим много грешки, които вече са започнали да се натрупват. Senescence и aging, тотално различни неща, много от теориите приписват едното на другото. Но в момента от тези 300 теории има три големи групи и първата група са тези, които смятат, че всичко е програмирано. Тъй като нашето онтогенетично развитие от оплодени зиготи да се превръщаме в такива неща, или ще дам пример за Калина, в такива неща, това цялото нещо е изключително прецизно. В първите 30 години от живота си, докато станеш репродуктивно възмъжал, възженял и си готов за репродукция. И тогава сякаш, според теориите, които смятат, че устаряването е програмирано, всичко спира. Естественият отбор те оставя, намира, никой не иска от тебе нищо, дал си си сперматозоидите, всичко е наред, сега можеш да умреш. И това са едните теории. Вижте колко е така, common sense са повечето, но няма значение. Вторите смятат, че нищо не е програмирано и че всъщност всичко е една огромна сбирщина от случайни стохастични фактори, които са се натрупали на едно място и сте убили, евентуално. Това са тези, които според тях няма никаква цел смъртта, никаква цел устаряването, можем да бъдем безсмъртни, но просто сме тук и много неща ни се случват и умираме. И третите са, аз ги слагам 2,5, третата голяма група, смятат, те са псевдопрограмирани, че пубертета ни е бил толкова мощен и изпепеляващ, че е разбил всичките ни ензимни системи за клетъчно регенериране, направо ни е взривил, станали, дали сме потомство, слава Богу, и накрая ни е оставил с едни ужасни ензимни структури, които вече са започнали да се разлагат и да натрупват дефекти от свободни радикали, микроинфламаторни случвания и какво ли още не. И всичко това идва да покаже, че ние още не сме сигурни коя от тези теории е вярна, за да може, ако я използваме, да развием протоколи, медикаменти и терапии, с които да поддържаме вечно живи хората. Затова още сме скептици дали Брайан Джонсън не си пръска парите на вятъра, но сигурно се е перфектната опитна система, за да не го, нали, в която може да разберем много неща. Ето го прага, за който говоря, който е много срамен. Трябва да ви попитам. Колко са над 30 годишна възраст? Не виждам много. Не виждам много. Това е страхотно. Ами, най-доброто нещо в момента от всички теории за устаряване, т.е. защо не сме безсмъртни, е една синтезирана теория, която смята, че всичко ни се случва заради
допуснат хаос. Тоест, всичко работи, има си програми, всичко се случва, но се случват няколко стотин хиляди процеса на секунда във всяка моя клетка в момента. Този 70 кг сапиенс има 300 трилиона клетки. Тоест, ние сме ходеща мишена да ни атакува някакъв детерминистичен хаос и да обърка всичко. Просто сме твърде комплексни. Особено ние, многоклетъчните организми. И тъй като сме твърде комплексни, според тази теория, ние просто привличаме детерминистичен хаос, в който дори да бутнеш нещо много малко, накрая, нали, ефекта на пеперудата и други такива популярни неща, ти случват ужасни неща. И в случая остаряваме. И не се харесваме. И това нещо, според тази теория, става точно след 30-та си година. След като навършиш 30, не искам да казвам нищо, а започваш да остаряваш. Малко. Първоначално въобще не се вижда, нищо не се случва, всичко е наред, още можеш да правиш хитове, дори 15-20 минутни. Всичко е както трябва. Обаче, всъщност не точно, защото първите ти регулаторни системи са започнали да се чупят. Регулаторни системи, които регулират най-вече ДНК поправянето. Защото се случват около 50 000 двойно верижни прерязвания на ДНК на ден, на клетка. Доста е, нали? И ти трябват много протеини, много кофактори. И затова имаме нужда от купища суплементи. И забрави да кажа, че нашият кандидат номер 3 взима по 104 суплемента на ден, 104 хапчета. Така че имаш нужда от коензими със сигурност. И когато тези неща започнат да се случват, т.е. когато влезе хаоса, започват клетките да остаряват. И този cell senescence, за който говорим, започва да се появява. И тогава вече идват всички тези неща с свободните радикали и всичко друго. Но те вече са вторично следствие от една каузално детерминистична система, която се е превърнала в детерминистичен хаос и го е допуснала. И сега голямото питане всъщност е, може ли многоклетъчни организми като нас, себеуважаващите се сапиенси, които доминират планетата от има няма 200 000 години, да стигнат до някакво истинско биологично безсмъртие? И ако е толкова трудно, защо моята хипотеза е, че вече има безсмъртни организми тук? И ето го първия. Първия такъв. Тематично избрах лилаво-розово, не знам защо. Но това е лука. Лука е нашият последен универсален прародител, който е родоначалник на всичкия живот, който виждаме тук. Всички бактерии, всички археи, всички гъби, растения, хора, всички. Всички са произлязли от него. Той е живял преди около 3,8 милиарда години. И тогава половината учени смятат, че е бил една група клетки, едни и същи, които са можели да се делят. Другата половина са смятали, че лука е бил многоклетъчно сборище от различни типове клетки, които са можели хоризонтално да си пренасят гени. Тоест не са се размножавали и деляли, а хоризонтално са си трансферирали гени. Не се знае кой от двата варианта е по-вероятен, но да приемем, че лука е едно нещо, като за начало. Както казах, той се е спотайвал по някакви термални извори, не е можел да прави нищо, дори глюкоза не е можел да яде, най-вероятно само с електрохимични градиенти си е набавял енергията, защото всичко друго е било супер скъпо. Но като цяло е можел неща, нали, да го похвалим, все пак той не е прародит. И през 2016-та една група от учени, които най-много защитават тезата, че е едно нещо, правят анализ на 6 милиона генома от бактерии до археи при нас и откриват заподозряните на тази презентация. Откриват 30 гена, които ги има всяко едно живо същество на планетата. Точно 30.
ако се чудите какви са, те са най-кралските особи от, всичките, от всички гени, които съществуват. И тривиално те са, за да се репродуцират. Тоест на тях пише неща как те да се копират. Това са рибозомни субединици и други такива кодиращи региони, които да си кодират ензими или протеини, които да си попълнат да се копират. Всъщност първите гени не са били метаболитни, а първите гени са били за размножаване. Тези 30 гена, да кажем, че са кралското семейство, което вече е на 3,8 милиарда години. Те не са се променили от тогава, от лука до сега. При малко по-задълбочен анализ между типове бактерии, археи, така пак сравняване на няколко типа, са открили още 355 придворни, които да кажем, че са били част от кралския двор. Те са били основните движещи агенти на лука и как е протичало неговото ежедневие, защото нали, събирахме ежедневие до сега, никой не иска да е Сизиф определено, но някой искали да е лука. Защото тези гени, макар и на 3,8 милиарда години, през първите няколко стотин милиона определено са искали да оцеляват. Не са правили нищо друго. Просто са искали да оцеляват. А как се оцелявало, когато, примерно, в първичния океан е условията за живот са ужасни, няма кислород, няма какво много да ядеш, още не си сигурен дали си органичен или неорганичен, може би това е било расово такова. Не е ясно кой от кои е още. Тоест е било ужасно тогава. Така че единственото, което можеш да правиш всъщност, е да се делиш. Така че Лука най-вероятно е измислил секса през това време. Чува се оттам, да, така е. Той го е измислил, за да стане безсмъртен, естествено. Успял е да си създаде клетъчна мембрана. Той е имал вече, но е успял да създаде някакви транспортни системи в нея. Макар, че не е имал активен транспорт между мембраната, пак е разчитал на градиенти, както казахме. Тоест, заградил е кралството. Сепарирал се. Реално Лука е първата дуалност в живия свят, когато той се отграничил категорично от неорганичния. Органичния от неорганичния. За първи път започва да придобива смисъл, че е жив. Защото какво точно е живота, ако не е една форма, контур, която иска да се запази максимално дълго време. Ако искате да ползвате зрелищен цитат от тази вечер, няма да кажа на кой е, живота съществува, за да е жив. Дъглас Хофстедър нарича подобен тип себерефериращи парадокси, странни примки, strange loops. Живота е странна примка. Той се е създал, за да се създаде. И сега прави това през цялото време. И е бил в един ужасен, много дълъг R&D процес. Гигантски. Research and development, ако можем, нали така. Тази картина на Жоан Миро се казва Картофът. И няма нищо общо с R&D-то на живота, но прилича на еволюционното дърво на живота. Ето тук се едно е лука, тук сме излязли ние, еукариотите, много щастливо, тук са археите, тук са бактериите, макар че са много повече. И просто много ми хареса, че прилича на еволюционното дърво на живота, иначе обективно не ми харесва. Със сигурност. Иначе е класика, велика, велико. Какво се е случвало в това R&D? 3,4 милиарда години, както казах, той докато се запти първите 400 милиона години, тези гени от кралското семейство са искали да останат живи до край. Затова те обаче не са могли да го направят веднага и не са могли да го направят за себе си, затова са започнали да се възпроизвеждат във всякакви форми. Всякакви форми на живота. Едноклетъчни, многоклетъчни, странни между едноклетъчни и многоклетъчни. Всякакви възможности, в които те са създали сложни клетки, сложни структури, започнали са да фотосинтезират, създали са кислород, направили са купища полезни и безполезни неща последните няколко милиарда години,
само и само за да оцелеят. Само и само да останат тук. Тоест този механизъм за оцеляване на тази малка дуалност, която се беше създала преди 3,8 милиарда години, е основна движеща сила на тези гении да искат да се намират във всяка една ваша клетка. Това е по-лошо и от пирамидалния маркетинг, на който сме свидетели. Те са навсякъде. И са най-разпространените неща в момента в живия свят. И са шовинисти. И то въглеродни шовинисти. Защото си мислят, че въглеродните форми на живот са доминираща форма на живот като цяло и успяват да объркат и нас, че може би други извънземни не са въглеродни. Но това още веднъж идва да покаже, че техния клетъчен нацизъм е точно свързан с това да искат да останат тук. И как могат да имплементират нещо в нас и да ни карат и ние да бъдем безсмъртни, за да може да ги транспортираме където и да било, защото най-вероятно в момента ние не строим космическите си кораби за нас, а може би строим космическите си кораби за тях. Или въобще не строим космически кораби. Но общо взето, някой знае ли термина ГГ? Какво значи? Ние сме game over, да. Good game сме, ГГ сме. Защото докато те са създавали толкова комплексни форми на живот като нас, са направили една огромна грешка. Създали са самосъзнанието. Възможността ни за рефлексия. И това нещо се е случило преди около 100 000 години, според мен, е съвсем случайно. И оттам насетне е станала кървава и мътна. Те са имали страхотен план да напуснат Слънчевата система с безмозъчни, перфектни, органични машини. Аз съм сигурен. Но как се е случило? Self-awareness се е появило. И оттам насетне ние сме решили колко неща могат да бъдат безсмъртни. Не е нужда да пращаме тези гени някъде да се размножават. Душата може да е безсмъртна. Изкуството, което може да е безсмъртно. Всичко, мислите ни, Платон е създал цяло следваща реалност на безсмъртни, непоколебими ментални обекти и идеи. Тоест всичко. Разкачали сме съзнанието от тялото ни, пускали сме го, изпращали сме го някъде. Тотално сме объркали всичко. В момента да бъдеш безсмъртен е въпрос на парадигма. Ако си религиозно безсмъртен, съвсем спокойно може да не си безсмъртен никъде другаде, но ти да го вярваш. И че ще отидеш някъде, където си пожелаеш. В момента безсмъртието е станало, инфлирало е. Много сериозно, след като се е създала тази self-awareness. До там, че е много вероятно, дори съзнанието, на което ние сме толкова такива горди собственици, които в момента имаме, да е просто ментален буклук. Забравени протеини и с разни невронни връзки, които ги наричате спомени. Изгубени неврони, свързали се краткосрочно с някои авантюри. Нещата изглеждат много опасно, когато започнеш да търсиш анатомичния субстрат на съзнанието. Затова има една група тихи учени, които смятат, че съзнанието като вторичен процес е просто ментален буклук и не е трябвало да е тук. Обаче, безсмъртните гени, които стоят в нас, прекарали 3,8 милиарда години в цялата тая лудница, няма да остават нещата така. Защото има дедлайн. Дедлайна за един прокрастинатор това изглежда чаровно. Всеки иска такъв дедлайн. Обаче, само ще ви припомня, че за 3,4 милиарда години те са създали нас. Не знам дали е добро постижение и заслужава ръкопляскане, защото има отнело много време да направят това. Така че този дедлайн всъщност е реалистичен. И някой знае ли какво гласи той всъщност? Какво ще се случи след 1,7 по 10 на 106? He dead.
о, Слънцето ще си е заминало много по-рано. Ще свърши Вселената. Ентропията ще е в максималното си състояние. Ще има пълна термична смърт на всичко. Няма да има частици. Дори черните дупки няма да ги има. И точно заради това, големия конфликт, който е между нас и реалността, е следния. Буда и втория закон на термодинамиката гласят. Буда го нарича аника или преходност. Всичко е преходно. А втория закон на термодинамиката гласи, че във всяка една затворена система ентропията няма да намалява, което ние се сещаме ще се увеличава. Двете неща значи едно и също. Разбъркване, движение, стрела на времето и накрая термична смърт. Тоест Вселената със сигурност няма да е това, което е и няма да е статична. Поне така мислим за сега. А живота е тази форма и контур, който иска да се запази през цялото време. И ето го гигантския конфликт. Ние искаме да се запазим, а тя иска да ни отмие. И оттам насетне се ражда цялата формула на тези 385 гена да се запазят максимално дълго и да се махнат от планетата преди ние да сме я прецакали климатично. И затова аз ви приканвам да влезете в отбора на пешките. Защото ние сме пешки от игра на шах, 3,8 милиарда годишна игра на шах, която се разиграва между лука и реалността. И това ни дава перспектива, от която да гледаме нашето безсмъртие, дали може да го уредим някак или не. Дали пешката ще стане царица. То всичко е това. Но както Калина каза, той вече си е направил един туритопсис, безсмъртна медуза, така че имаме конкуренти, имам предвид в това. Не сме само ние царица. И докато правим това, има два проблема, върху които аз рефлектирах и после може би ще говорим повече в дискусията. Единият проблем е, докато се опитваме да станем безсмъртни, може много лошо да объркаме нещата. Да се натъкнем на голям филтър или great филтър. Някой знае ли за концепцията? Да, добре, супер. Great филтър е нещо, което слага край на цивилизации on cosmic level. Ако станем безсмъртни, много е вероятно да се натъкнем на нещо такова, което може да бъде и ужасен черен лебед, който да ни изненада, така че да не знаем какво да правим. Така че мислим, искаме ли да сме безсмъртни. Друга опция. Живота да е паразит върху реалността и ние да сме лошите всъщност. Ние да искаме да изземем енергията, да изземем ниската ентропия и да си я направим висока, ние да изядем всички кванти, всичко ние да искаме да вземем. Може и това да е. Затова, че искаме ли да го правим постоянно и да сме такива ужасни материални енергийни насилници? Цяла вечност, буквално. Може би трябва да го послушаме. И между другото, това е AI generated единственото. Не се получи. Така, свършвам вече, защото със сигурност прекалих с времето. Какво да правите, след като чухте всичко това? Сега, аз ще ви апелирам личната ви цел да се казва лев. Но не като българския лев, а нещо съвсем различно. Нарича се Longevity Escape Velocity. И е концепция, която, както видяхме, нашият обект номер 3 опитва да достигне. Това е най-достижимото нещо близо изобщо до безсмъртие днеска. Да работите и да изпитвате всичко възможно, което не ви уврежда, т.е. пробайте всичко, ако искате да сте безсмъртни, не като Брайан Джонсон, но пробайте всичко и все пак харчете по 20% от месечния бюджет за това, не по 2 милиона, което да забавя остаряването ви, така че ако науката и технологията удължават живота ви с 2 години всяка година, вие практически ще сте безсмъртни, поне за малко. Така че тази концепция е най-правдоподобна. Всички трансхуманисти я обожават и искат да са това.
предлагам ви го и на вас. Опитайте го. А за човечеството, целта до 2070-та, поне, която аз бих дал, е да се опитва да подменя всяка една биологична система, да я държи на 80% каквато е била и да променя само 20% от нея. Така най-вероятно, дори да я подмени 100%, т.е. да смени всичките ви органи, всичките ви неврони, всичко за 150 години, вие дори няма да разберете, че ви е сменила. Така че, ако човечеството иска да търси биологично безсмъртие, да следва правилото подменяй само 20%. И последно, ако нищо от това не ви харесва, може да използвате уравнението на посредствеността, за да изчислите кога ще свърши човечеството. Това уравнение, не искам да обиждам никой тук, е изключително приятна математическа евристика, която казва, че ако от една голяма група от множества ти бръкнеш и извадиш нещо съвсем случайно, най-вероятно ще извадиш най-посредственото и най-тривиалното. Такава Гаусова крива си представете. И тази Гаусова крива може да се използва, и това уравнение може да се използва да изчислите горе-долу колко време ще живеят разни неща, защото всеки път с около 95% точно сказваме, че живота му ще свърши. Ей, тук толкова сме сигурни. 95%. И ако го приложим за Homo sapiens, който 200 000 години вече е бил тук, най-вероятно между 5100 и 7,8 милиона години ще сме още на планетата. Виждате, че интервалът е щедър, така че може да го приложите за всякакви неща. Буквално за всякакви. И ако решите да не слушате нищо за безсмъртие повече, защото темата е ужасна, може да прилагате уравнението на посредствеността във всеки един момент, ако се появи някой всезнайко, като мен. Благодаря ви за вниманието. За мен беше удоволствие. Благодарим на Спас. Така, след като ни беше казано всички, че сме ментални инвалиди и пешки, мисля, че се нуждаем от почивка. 15-ти на минути и след това продължаваме с дискусия. Бързо напомняне, тъй като в началото мисля, че обърках, кодът е Immortal, а не Immortality. Задавайте вашите въпроси. С 15 минути започваме дискусията. С огромно извинение, че ви прекъсвам. Продължаваме с нашата дискусионна част. Отново ви напомням да задавате вашите въпроси. Ето, там са инструкциите. А сега отново да представя на сцената Калина Панайотова. Калина, заповядай където и да си. Заповядай. За теб е розовия микрофон. Не е целенасочено. Изключителния Спас Киримов, този разказвач блестящ. Заповядай, Спас. И също така искам да поканя на сцената и Николай Стоянов. Николай е журналист от Капитал, финансов журналист и разследващ журналист. С него ще продължим и дискусията. Запознавай, Николай. Окей. Ами добре, аз в началото искам да започна с един въпрос, който ние не сме обсъждали в предварителния разговор, затова директно ви поставям тук на място. Yes. Нека да разиграем следното нещо. Искам всеки един от вас да си каже, смъртен или безсмъртен всъщност иска да бъде? Който иска да започне? Вероятно сте мислили по този въпрос, няма как да ви е за пръв път. Аз ще кажа последен. Ако ми позволи. Ако искате аз да си кажа пръв, кажи, нали, за да тръгнем. Кажи. Много стрес. Аз искам да се почина по някое време. Живота е много стрес. То се, така си е и думата да починеш. Точно така. Ами много зависи какво безсмъртие. Тя Калина ги поочерта и си каза някакви така приоритети, кой би избрала. Ако е нещо такова, само да си удължаваме живота и да... Не. Ако е някакво такова колективно съзнание, в което ще правим някакви интересни неща, бих се замислил. Това е странно. Повечето хора не избират да са така обезтелесени и да се лишат от тялото си, да продължат да живеят в някаква дигитална, в някакъв дигитален формат. Странно, не го очаквах от теб. Но ти финал...
Какво да очакваш? Добре, Спас, ти каза, че си последен Калина? Калина да каже. Тя кое си избира? Не, че имам его, но безсмъртна. Безсмъртна за винаги, да. Безсмъртна за винаги. Добре, независимо от формата. Спас. Е, зависимо, зависимо, разбира се, ти не си питал. Питам, тъй като за целите на дискусията, която предстои всъщност, ние нали, трябва да си изберем няколко поне правдоподобни типа безсмъртие и на базата на тях вече да си говориме по-нататък. Така че сега вероятно и възможността да си, нали, да си избереме и типа безсмъртие, който бихме искали да имаме. Аз бих опитал дори дистопичните. Просто доста интересно изглеждах всичките на Калина. Бих ги опитал дори тези много отчаиващите варианти. Но за кратко. Би опитал от всичко по-малко. Разбирам, че Hive Mind в момента е най-тренди. Нямаш право. Безсмъртен или смъртен? Това си не безсмъртен, може да дори дистопично. Калина, ти си осигури смъртта. Тя е майка на три деца, приятели. Само да отбележа. Извинявай, дали това беше... Ли беше ли? Абсолютно така че това е най-правдоподобната форма на безсмъртие. Точно така. Но нека все пак да очертаем някои от наистина по-вероятните сценарии за това как би могло да изглежда безсмъртието. Няколко варианта и да ги гледаме правдоподобност от гледна точка на това, което знаем днес. От гледна точка на науката и нашите способности, с които разполагаме днес. Кое е по-вероятно да се случи? Аз смятам, че longevity, escape, velocity е най-вероятното, което може да се случи. Тоест, удължаване на живота с всяка една година повече, отколкото да се доближаваш до смъртта. Т.е. удължаваш си с две години живота на всяка една хронологична година. Това е най-правдоподобното и то е едно от най-правдоподобните сред тези среди, които отчаяно се опитват да са безсмъртни. Но тук говорим за запазване на текущото ни състояние. Ако аз започна този процес сега, аз винаги ще съм си на 38, така ли? Да. Това е фундаментално идеята. Да. Тъй като това е важна предпоставка отново, ако ще говорим за общество и така нататък. Ако вземем този сценарий за най-правдоподобен, нали, тук става въпрос за някакъв тип клетъчна регенерация, нали, така си го представям. Съзнанието, какво се случва с нашия интелект? Нали? Тук презумпцията е, че и там ще имаме клетъчна регенерация и всъщност мозъка ни ще си остава също млад. Нали така? Това, или това е по-труден проблем за решаване от медицинска гледна точка? Ами аз, ако примерно ме завари този процес на 21 и мозъка ми остане на 21 годишен, ще се чувствам много зле. Представете си да се разхождате до края на вечността като 21 годишни, мислейки като 21 годишни. Не знам просто. Ти така или иначе ще се чувстваш безсмъртен, всички на 21 така сме се чувствали. Това ще е една високо промискуитетна раса. Да. Която консумира всичко в гигантски количества и забравя, че е така или иначе е смъртна, което да. В случая. Няма да забравя един анекдот. В една книга прочетах един възрастен човек, който разговореше нали, за това какво означава всъщност да остаряваш. И той каза, че най-хубавото нещо на остаряването е, когато към след 85-6 години, когато либидото съвсем изчезне, и той говореше за изключителното облекчение, което е изпитал, от това, че просто секса вече не е част от живота му и от начина му на мислене, от нагоните му, от тялото му. Така че да, тук мисля, че съм съгласен. На 21 си е, като говорим за стрес, нали, не е много хубаво. Добре, окей, вземаме този сценарий за най-правдоподобен. Удължаваме си живота, оставаме винаги и вечно млади, като... Нали, поддържаме, така да се каже, текущото си състояние и здраве. Ти си тук на тая сцена всъщност, за да си поговорим за това как би изглеждало едно такова общество. Икономиката и социалната среда, в която ние в момента живеем, до голяма степен се базира нали, на основните закони на природата, един от които е безспорно, че сме смъртни. Оттам проистичат и нали, цялостната ни ценностна система, ако щеш, начина по който потребяваме, начина по който живеем, консумираме, движим се в пространството и така нататък. Как според те би изглеждал един такъв свят? Нека да тръгнем от по-голямото, може би, към по-дребното, към личността. Ами, това, което наричаме икономика,
е базирано на две такива сблъскване на два фактора. Едното е, че нали, аз не казвам някаква голямо откровение, че ресурсите ни са ограничени и това са всякакви ресурси, включително и времето, като един от доста ценните ни ресурси. И от друга страна, нуждите ни, желанията ни, потребностите са относително неограничени, относително, защото ако задоволим едно, се появява някакво следващо желание. Нали, ако изпия една бира, искам втора. Ако съм изпил достатъчно бири, ще искам нещо друго, туалетна и да няма опашка или каквото е. Така че, ако едно такова дълголетие или граничещо с безсмъртност, означава, че времето от един относително ограничен ресурс го правим един относително неограничен ресурс. Mm-hmm. Тоест имаме вече много време. Относително, защото то продължава да е ограничено, доколкото е линейно. Нали? Аз мога да... Пак ще трябва да избирам. Мога да съм тук на сцената с вас, мога да съм на плажа, мога да чета книга. Не мога да правя всичко едновременно, очевидно. Книгите са прекалено много. Пак трябва да си избера коя да прочета. Не мога всички. Тоест, времето остава ресурс, но ние е много Наличен. От тук нататък за мен е чисто икономически големият проблем е, че много неща, на които ни стъпва така, разбирането за общество и за икономика, се разпадат. Нали, някакво очевидно пенсията като концепция някак си отива в джаза. Нали, аз за какво да се пенсионирам? Няма да се пенсионирам, ще живея вечно. Сега друг въпрос е дали ще трябва да работя вечно или ще може да добавлявам вечно. Нали, т.е. пак влизаме в някакви разклонения на този сценарий. Но може би по-ключовото е, че натрупването на капитал и въобще лихвата като концепция става безсмислена. Когато говорим за някакви периоди от стотици години, които ще живеем, ако аз спестявам при някаква малка лихва, сложната лихва е сравнително проста концепция, звучи абсурдно, но така доста бързо математиката показва, че се получават едни космически числа, т.е. лихвите би трябвало да компресират някъде близо до нулата и да нямаме никакъв стимул да натрупваме капитал, т.е. цялата ни сегашна икономика на растеж, на инвестиции в нещо ще бъде под някакъв много сериозен стрес. Т.е. би трябвало да стане едно стагнирало общество, където развитието ще почне да е много по-бавно, отколкото сме свикнали. Ще е един бавен свят, в който не се случва нищо чак толкова динамично. Просто хората не акумулират капитал, в който да влагат в нещо. Но ти пък каза нещо интересно, че в крайна сметка потребностите ни няма да изчезнат. Нали, че те стават все повече и повече. Всъщност това така ли е чисто психологически, ако гледаме към нещата, като поведение на потребители? Според мен човекът е така устроен. Нали, опитите ни да създадем общество, в което да потиснем потребностите, поне до сега, без да имаме безсмъртност, сме ги наричали комунизъм и са били леко неуспешни. Тоест, да кажем, няма да потребяваме толкова. Тоест, аз не казвам, че един отделен индивид не може да се откаже да потребява, може да живее като някакъв аскет, минималист или нещо подобно, но като общество, като цяло, такъв транзишън, такъв преход ми се струва доста нереалистичен или поне нереалистичен в някакъв кратък период. Ако си живеем в едно такова общество на безсмъртни дълги години, може би ще ни еволюира мисленето в някаква друга посока. Но краткосрочно си мисля, че не, ще искаме да потребяваме повече. Аз съм вечен. Защо да не се възползвам максимално от това и да опитам всичко, което мога? Да, и тези фундаменти на човешкото поведение, идеята за това да натрупаш... Нали, да натрупаш власт, влияние на другите, тези неща няма да изчезнат, освен ако не се случи, както ти каза, някаква фундаментална културна трансформация на обществото. Дай Боже и така да изглеждат нещата, че с технологичния прогрес всъщност ние успяваме да се развиваме и морално, и така философски, етично, ако щеш. Ами една книга, която Калина не спомена, но нали, да речем, он ни даде някаква отправена точка, ако си представим
елфите при Толкин. Те са някакви вечни същества, които си живеят в някакво... Нали, Толкин не е говорил за икономика особено и не знаем как им функционира икономиката на елфите, но те не изглеждат движени от нищо. Нали, имат някаква йерархия, имат там лорд Елронд стои отгоре и ги командва, имат си някаква субординация там, генерали, които ги водят, но сами по себе си единствено са движени от това да запазят някакво статукво. Нали, да се борят срещу лошите, да не има разрушат хубавия ред в средната земя и нямат никакво вътрешно потребности да потребяват повече или нещо такова. Може би ще станем елфи, но мен ми се струва така много утопично да, или поне не виждам преходните точки, как и така изведнъж от тези, каквито сме сега, се превръщаме в елфи. Да. Спас, тъй като ти имаш така технологична компания, занимаваш се с иновации, тук въпроса с технологичния прогрес, всъщност иновациите, действително е ключов, защото той говори за икономическа стагнация, потенциално възможно е и ментална такава, дали, защото ще развиваме някаква философия, ще станем така по-мързеливи или, дали, Бога ми, кой знае какво, но какво според тебе ще случи с иновации и техническия прогрес, ако имаме едно общество от безсмъртни хора, при които потенциално имаме така експоненциално нарастване на акумулираното познание. В смисъл, човек може винаги постоянно да трупа нови умения, да знае все повече и повече. Какъв сценарий всъщност си представяш ти от тази гледна точка? Ами, първо, елфите биха били ужасни предприемачи, защото изобщо няма да искат да изкарват повече пари, повече добавена стойност и така и така в прогресия. И тъй като според мен е основният двигател на икономическата ни система като такава е да се генерира постоянно добавена стойност, която генерират стартиращи компании, съществуващи компании, която да задоволява определено потребление от страна на всички потребители и пазари. Предприемачите го правят като продават аргументирано бъдеще през повечето време. Те казват след 5 години компанията ни ще струва 100 милиона, защото ще направим това и ще наема този и този и този. Тоест, моята хипотеза е, че когато бъдещето е доста предвидимо, подобен тип икономика, която в момента 90% се случва в бъдещето, на всички финансови борси и на други неща, оценяваме виртуална стойност, която е в бъдещето през повечето време, тогава икономиката ще стане много малка и ще спадне до такава от преди примерно 15 000 години, където всичко е било на бартерна основа или нещо подобно. Тоест няма да може да създаваме такъв втори, трети порядък структури, които да ги напълваме с виртуална добавена стойност, измислена, и те да правят икономиката гигантска, каквато в момента се случва. И това според мен ще е голям проблем, но може и да не е много голям проблем, защото може хората да спрат да имат идеи. А те, ако спрат да имат идеи, няма да има предприемачи, хора, които създават като цяло артисти, учени и прочие. Така че по-скоро наистина може би ще се преобрази, но ще придобие много примитивен характер. Тук един въпрос към теб, поради това, което ти каза последно всъщност, че потенциално бихме останали без идеи. На мен ми е интересно, тъй като голяма част от изкуството, което създаваме в момента, дали говорим за визуални изкуства и литература, малко ли много е повлияно от така фундаментите на човешкото състояние. Факта, че ние сме смъртни, че ние сме тленни, че взаимоотношенията, които имаме с хората, някой ден ще намерят своя си край. Любопитно ми е, какво мислиш за това, как би се променило изкуството и какви истории бихме разказвали тогава? Не знаю дали си мислила по този въпрос, но буквално всяка книга, която отвориш, се занимава с идеите за смъртта и любовта и края на времето. Да. Ето. Между другото, има един супер голям динозавър в научната фантастика, казва се Самюел Делейни, не знам дали сте го чували. И той казва, ако искаш да създаваш научна фантастика, виж как се промени изкуството в нея.
Що ми хареса супер много жанра и за сценариите, които разиграва, защото, нали, фантаста хвърля въдицата на въображението супер надълбоко, тотално изчаткали. Обаче трябва да направи света устойчив. Това е най-важното. И трябва да светостроиш по начин, по който това въображение ще го устойчив и това го правиш чрез науката. Даже повечето фантасти са учени. Аз не мисля, че идеите ще спрат. Но, нали, първо за икономиката, ти като запушиш една дупка, няколко други се отварят. Например, в много светове вече е решен проблема с петрола, няма го, и ти си мислиш, о, колко яко, нали, това вече го няма, ама се отключват 100 000 други проблеми. Например, с геноинженери, вируси и така нататък и така нататък. Та, сигурно с изкуството няма да изчезне, как ще се промени. В една книга, например, е изкуство да убиваш. Което ми струва много интересно. Това да убиваш безсмъртни хора е... Да си представиш смъртта на безсмъртни. Да. Да, но като говорим за изкуство, тук няма как да ми избяга един коментар от човек, който присъства в залата. Нали, той казва следното, ако проблемът на смъртния е, че е смъртен, проблема на безсмъртния, безсмъртността ли ще бъде? Както ти каза, запълваш една дупка и винаги се появява друга. Някакси това е характерно за човешкото състояние. Никога да не си доволен с ситуацията, в която се намираш, нали, в крайна сметка. Определено се превръща проблем да си безсмъртен. Ти трябва да запълниш това време с нещо. Затова, нали, в една такава хипотетична ситуация на безсмъртие, за мен е така основната потребност, ако пак се върна на там, ще ти бъде или основната стока, може би ще ти бъде изживяванията. Нали? Ти да искаш да преживееш някакви неща, които са все по-до други светове. Нали, айде, скачаме малко и не е хипотезата, в която просто си удължаваме живота, ами имаме възможност да си свалим съзнанието и да си го сложиме в някакъв робот. Защо да не покарам ски на Марс или да се гмурна в океаните на Европа или да отида да гледам залеза на Плутон или нещо друго. Тоест, ще искам да опитам някакви неща и да си запълня времето. Тоест, времето отново ще ни... То се превръща само по себе си от ресурс в потребност в този момент. Ама дали е така реално? Защото аз не съм сигурна дали ще се чуем как си запълним времето. Какво смяташ да правиш, ако знаеш, че ще живееш следващите 1000 години? Ама дали, когато живеем ежедневния ни живот, той как точно би се... Според мен е по-скоро... Времето винаги ще компресира. И то няма как да обърне наобратно. Дори да си безсмъртен, аз не мислиш, а какво да правя сега? Мисля, че няма чувството да се промени, кой знае колко. Даже мисля, че обратното. Гигантско фон. Не знам, аз не съм толкова сигурен. Мисля си, че дали, както едни хора, поне в сегашния, мислим го от сегашния ни светоглед, които си карат деня с някаква рутина и си казват, аз като се пенсионирам, ще отида на около светско пътешествие или ще направя нещо. Ще го... Да, но тогава ще ти бъде някак си по-достъпно това и ще имаш възможност за повече изживявания, т.е. този скъсен промеждутък от 80 години плюс-минус ти става плюс-минус плюс безкрайност. Научно-фантастичните сценарии, които са разигравани, винаги всъщност валутата се случва да е времето. Тоест, то вместо нещо, което, нали, си мислиш, че нямаш проблеми с него, напротив, само че започваш да... да го компресираш, да го удължаваш, да търгуваш с него. Да, тук едно от основните неща, които пропуснахме да коментираме, всъщност, че ние боравим ли с презумпцията, че това е общо достъпно за всички или не, нали? Тъй като имаше... Не, естествено. Не, разбира се. Това не е част от човешката природа. Нали? Ще е достъпно само за някой, най-вероятно ще се търгува с време. Но тук нещата, за които говорим, до голяма степен са свързани с идеята,
за това, че ние някакси ще продължим да живеем като телесни същества. Ние ще имаме нашите си нали, по същество телесни потребности. И тук, нали, ако говорим за другия сценарий, който е за дигиталната личност, която би продължила да живее вечно, този аргумент продължава ли да седи, че ние ще продължим да търсим всичките тези изживявания? Казвам го само, за да отворя една бърза скоба. Има учени, които мислят нали, върху тази тема и някои от тях твърдят, че ние сме това, което сме, именно защото сме термина embodied, защото обитаваме тела. И веднъж лишени от тела, ние се превръщаме всъщност в нещо фундаментално друго. Така че като дигитални същества, ние ще имаме ли също потребности? Само искам да кажа, има едно мега яко стихотворение на Уолт Уитман, което това казва, съжалявам, че ще го цитирам на английски, If the body is not the soul, what is the soul? Да. И още нещо, според мен ще се превърне като конкуренция на рецепторите. Тоест, в нашето тяло примерно имаме няколко милиарда рецептори, с които усещаме някакви неща с тях. Било то такива, които не са само телесни, ами и интуитивни и други. Ако тези, които предлагат дигитално безсмъртие, дигитално ембодимент, те просто трябва да ти предлагат повече рецептори от това, което имаш тук. Ако ти ги предлагат и ти имаш възможност да изпитваш повече неща, докато си в дигиталния свят, най-вероятно те ще бият. Хедонистично. Във всички сценарии, които разглеждаме, особено в литературата, защото там се крие спекулата, ние нямаме пример за човек, който е живеел вечно, че да го попитаме. И тук реферирам към въпрос на един от нашите гости. Тук има ли щастливи безсмъртни? Освен там. Според наратива, не. Ама това не е ли, защото наратива е писан от смъртни? Те винаги ще изкарат безсмъртните, че не им е нещо наред. А то може би им е доста хубаво. Мисля, че оттам идват нещата. Добре, какво има на елфите? Изглеждат доста щастливи, докато не дойдат орки да ги бият. Аз сега мисля си, че са симпатични и си живеят добре. Те са буквално красиви даже, но може би... Но те пък бързо да се върнат в Валинор и отново да се слеят с... другите по-висши entities там, тъй че и на тях не им се стои много в средната земя. Да. Не знаем защо. Добре, факта, че ние се репродуцираме, всъщност до голяма степен определяш за това как изглежда обществото ни, нашето индивидуално колективно поведение, всички мислим за децата си, току-що говорихме за секса като феномен. При едно потенциално безсмъртие, нуждата да се репродуцираме, няма ли да изчезне? Въпрос от публиката. Ами, със сигурност ще намалее, според мен. Нали, не знам сега, можем да мислим и за някакъв полудистопичен вариант, в който е забранено репродуциране. Тоест, ще имаме някакъв голям демографски проблем, ако хората продължават да се репродуцират, въпреки че са безсмъртни, и да стане, нали, няма някакъв китайски сценарий, едно дете и до там. Но със сигурност, според мен, ако имаш безкраен живот пред себе си, ще отлагаш във времето решението да имаш дете. Тоест, ще има някакъв естествен спад на раждаемостта, който ще идва просто от същата тази нужда за изживяване, която аз все още твърдя, че си е водеща. Нали? Ти ще... да си като поживея. Имаш деца, нямаш изживявания много. Еми то... Сега Бранислав Мушич е казал, че автобиографията свършва с брака, така и нали, той там си свършва книгата. Да. Нали, с децата доста определено свършва. Вече не е автобиография, има доста други участници да, вътре. Да. Освежаващо е да си на последно място, между другото, в семейството. Но... Добре, нека си поговорим малко за етика, за това какви са основните етични рискове, Спас, които ти виждаш в това да направим хората безсмъртни. Ами ако са биологично безсмъртни, преди, първо, нямаме никаква идея кое правим безсмъртно, пак тук един гигантски такъв апостроф бих сложил, не знаем кое ще бъде безсмъртно, но нали, класическите неща, части от нас да ги притежават други нали, субекти, било то физически или юридически, това е едната опция, която със сигурност може да я има.
Друг голям проблем би бил етично, според мен, е, че няма да позволим на нито един друг бъдещ генетичен материал да се появи тук. И ще взимаме цялата екологична ниша за нас. И може би това е някакво екоетично. И нещо подобно си представям. Тук, между другото, като каза за, нали, за другите живи същества наоколо, и понеже спомена един цитат, който всеки един от нас да отнесе вкъщи, аз бих си избрал този живот, е начин да запазим храната прясна. И на мен ми отне секунда, но звучи фантастично. Да, това е хубав цитат. Ужасно звучи. Добре. Каква е цената на живота? Ако трябва да си говорим за това, кое обославя нашето поведение, сега аз дойдох на велосипед за пръв път от много години, не си сложих каска. Поемам някаква форма на премерен риск, но представям си, че аз не бих поел такъв риск, ако зная, че, нали, сега ако ми се случи нещо, нали, вече имам поколение, изгубил съм потенциално между 30 и 60 години живот. Но не слагайки каска в сценария на безсмъртието, аз всъщност губя цяла вечност. В този смисъл, представяме ли си едно общество, в което хората просто спираме да поемаме рискове, като говорим за стагнация? Твърде рисковано е да изляза на улицата и там Конър Маклауд да ми резне тиквата, примерно, или там каквото общество, в каквото общество там се намерим да живеем. Но физическата смърт все още би била възможна. Сега ние няма да сме киборги, просто, нали, ако ни се случи инцидент, бихме умрели. Та в този смисъл, представяме ли си нещо такова? Какво би станало с цената на живота и поведението ни? Ами, да, лично аз сценария, който описваш, ще го припознавам. Мисля, че като цяло хората ще станат много избягващи риска. Сега пак... Теоретично е възможно да ти пазим някъде копия на съзнанието и да можем да те възстановим след като паднеш от колелото. Така че, нали, имаме и някакви сценарии на безсмъртие, при които да не си уязвим физически. Но ако е такъв вариант, при който можеш да мреш, предполагам, че голямата част от хората ще почнат да искат само някакви виртуални изживявания в някаква сигурна среда, където нямат някаква опасност за тях и ще могат да си продължат това вечност. Mm-hmm. Съществуване. Може да стане тази грозна гледка, като Мерил Стрип от Смъртта и отива, и нещата наистина да загрубеят толкова много. Но със сигурност ще развием някакви гигантски страхове от към събития и от към преживявания. И най-вероятният сценарий ще бъде тотално такова вцепеняване. Защото наистина ние сме живи през повечето време, защото мислим, че сме безсмъртни, но не сме. А тогава ще знаем, че сме безсмъртни и най-вероятно повечето от решенията, които взимаме, няма да ги вземем никога. И всъщност тогава си представям, че може би хората ще имат аватари. Може и по-скоро ще си техните аватари ще взаимодействат. Нещо като индуистските божества. Те мислят, че се държат по същия начин. Те не се намесват в нашите афери, но си пускат аватарите. Нещо подобно може да се случи. Реално ще решим този проблем, като се обезтелесим, като се аплоуднем и не се подлагаме на абсолютно никакви рискове. Това е идеята. Добре, тук започват се появяват някакви въпроси практически. Успя да оплашиш хората над 30, които очевидно са 80% мал от хората. Какво правим? В смисъл, какво можем да направим, за да удължим живота си? И не ми казвай да спра да пуша, тези неща са очевидни. Видяхме го човека, който взема 104 суплемента. Не. Имаш ли практически съвет как да... Защото, между другото, само аз и Николай изглеждаме като да остаряваме на тая сцена. Аз не ви знам вие какво правите, ама... Ние вече сме добре... Те са на по 45 и двамата. Да. Шегувам се, не сте. Но някак си я спряхме сенилността, не знам да. Как, но... Ами... Какъв крем ползваш? Предполагам, това те питам. Да. Ами в момента, тъй като никой практически не знае какво прави и всеки, който открие молекула, която има някакъв
подмладяващ ефект или процедура или нещо, веднага я слага на масата и на пазара и всеки пробва всичко. Затова моят съвет беше пробвайте всичко. Много от нещата няма да работя. Хиперконсуматорско, ужасна, ужасен съвет. Обаче сме в такава ситуация. Просто в момента кривата на антиейджинг технологията ей така се дига експоненциално в момента. И в момента, нали, правилото, нали, е половината ще е ужасно, половината ще става. Това ще се качва, може би, следващите 10-20 години още, докато всички не оплюят ужасно хората, които работят по темата и накрая да излязат и изплуват само нещата, които работят. Но тъй като не знаем кои работят и както казахме, не знаем защо остаряваме, пробвайте всичко. Дори такива парамедицински съвети. Всичко, което обаче може все пак да вие някакси да се чувствате добре от него после, защото, нали, все пак, но да. Един бърз дисклеймър, бележка под линия на изследвания. Пробвайте всичко, Спас. Не, съжалявам, не всичко. Традиционните заподозрения не ги пробвайте, те са най-скучни. Пробвайте други неща. Но наистина, това, което виждаме и при Брайан Джонсън, все пак всичко при него е измеримо, всичко може да бъде проследено и все пак могат да се намерят някакви молекулно-биологични ефекти, доказани в рандомизирани изследвания. Има и още хиляди други неща, които той не прави. Така че дори това, което прави, е малко. Така че спокойно може да се подложите на много опити със себе си. И без това е скучно. Така че, давайте. Аз бих се впуснал да пробвам всичко, ако вече имам така безкрайен живот. Ама той е много кратък и някакси ми се струва лоша идея. Лично на мен. Сега, нали, аз тук ще направя един дисклеймър, без да искам да обиждам хората, които работят в антиейджинг, нали, с технологията. За мен е чисто икономически в момента, това е един голям балон. Да, някой може и да открие нещо. За мен е в голямата си част, нали, са едни хора, които продават така хайп, продават нещо, което е вечно човешко желание, опаковано в хубава форма. Гледайки, нали, на процесите пак като икономически криви, аз не съм учен с целия дисклеймър, че не разбирам от технологията за всичко това. На мен ми се струва, че шанса в рамките на нашия живот да стигнем до фаза, където това с удължаване на живота да можем да доживеем до безсмъртие, клони към нула. Нали, това е моята гледна точка, т.е. моят съвет е живейте си живота като за последно. Нали, някои следващи всичко. Поколения... Не, пробвайте всичко, което ви се пробва, не пробвайте всичко, което би ви удължило живота, е моят съвет, но... Да, в смисъл, аз мисля, че... Обаче, мисля, че може да се съчетаят двете неща. В смисъл, аз нямам никаква идея като да станете обсесивни като Брайан Джонсън и да под 6 часа от 24 да работите върху антиейджинг ефекта, но просто тук от там може да разберете и да го вкарате в ежедневието си до гледна точка, до която има смисъл. Защото пък би било много тъпо да дойде вълната с истинското удължаване на живота след 60 години и вие хич да не сте се постарали да сте във форма. Тогава би било много лошо. Така че дръжте се във форма поне. Всички ние над 30, който аз съвсем скоро се включи в този ексклузивен клуб и е страхотно, така че... Добре, мисля, че все пак е важно, тъй като... Да, кажи, Калина, да, ако имаш... Или имайте най-добър приятел, най-добра сестра или брат, близнак, който пробва всичко. Да. Еднояйчен. Да, по възможност. В крайна сметка ти се поразходи малко покрай науката за безсмъртието в момента, но кои са действително технологиите, които са
неправдоподобни. Кое е нещото, което наистина може да направи разлика в момента? Защото той говори за балон. Но има и реална наука, която стои зад това нещо. Има обсесивни хора, като Обри Дебре, или се казва, че той е страхотен човек с брадата, който той реално искаше да реши едни 10 проблема. Нали те 10 бяха, мисля, че ги постулираше. Точно да. Точно така. Ако искаш, разкажи и си разви тезата. Той, Обри Дебре, той е страхотен човек. Преди около 12 години, не знам как, получи 40 милиона паунда от леля си за вещание и направи фондация за longevity. Той наистина има тези постулати, но доста хора се базират на това, което той казва, като трансхуманист. Но най-важното е, че генетичното репрограмиране и отцелване на генетични механизми на контрол, на клетъчно почистване, на добро опаковане на ДНК, вече ги има. И тези неща в лабораторни условия, инжектирани в зрителния нерв на слепи възрастни плъхчета, ги карат да имат най-голямата зрителна острота след 4 месеца. Тоест, доста неща работят. Доста добре сме и сме близо до това да разберем как да репрограмираме или транспрограмираме различни клетъчни линии, сравнително чрез генна регулация, фактори на Яманака и прочие. Така че по-скоро тези придобивки, които имаме сега, са въпрос на adoption, т.е. на приемане от цялото общество. И със сигурност, ако успеем да разбием епигенетичните часовници и да разберем как точно работят, тогава ще имаме и перфектната скала молекулна, по която да го правим. Така че има много наука, която казва много верни неща. И макар че има 302 теории за устаряването и всички са верни, имаме доста неща, които са се случили вече. Не е ли всъщност най-фундаменталният проблем от медицинска гледна точка това, че ние потенциално все още не знаем как да се справим с рака, с въпросните грешки при копирането на генетична информация? Това не е ли всъщност най-сложният проблем за решаване? Тъй като ние можем да удължаваме живота, но ракът е неизбежен, колкото по-дълго живееш. Да, така е, но раковите клетки, те са един от вариантите на тези senescent cells, на тези устарели клетки. Тоест, когато горе-долу, когато направим една биологична система сравнително устойчива на стохастични фактори, на мутации най-вече, ние ще направим изключително устойчива и на ракообразуване. Те нещата вървят ръка за ръка. Естествено, не в детайлите си, защото много гени са съвсем различни, когато става въпрос за една от двете патологии, тъй като аз смятам, че устаряването е вид патология и болест. Но ако успеем да поддържаме една система интактна и достатъчно добре организирана, вероятността за възникване на рак е много ниска. Много ниска. Представили ли сме си сценарий, в който имаме икономика с вечно активна работна сила? Никога да не се пенсионираш и как би изглеждало това? Да, ужасно. Данте. По принцип, ако влезнем в някакъв sci-fi сценарий, винаги може да имаме случая, в който имаме безсмъртност, Immortality as a Service, нали, като абонамент за Netflix. Нали, трябва да си го плащаш, иначе си до там. Нали, край на твоето безсмъртие, не си получаваш дозата, хапчета или каквото те държи безсмъртен, трябва да работиш, за да си изкараш месечната доза безсмъртие. Така че имаме го като сценарий. Според мен в повечето случаи би бил дистопичен. Нали, хората, освен всичките им други такива характеристики, които очертахме, дълбоко в себе си искат да си почиват и, нали, не би го казал, че са мързеливи персе, че искат да мързелуват, но искат някак си това, което им е
задължителна работа, не е нещо, което правят за удоволствие, хобби или така, да свършва в един момент. Не искат да... Нали, сигурно има хора, които не си чакат пенсията с отворени обятия, но голямата част са такива. Това, да. Аз съм там, за да си продам времето. Нали, продавам на моя работодател моето свободно време. За да мога там, някога да си почина. Да, след за да това. Може след това да направя нещо друго. Малко са хората, които и те обикновено са тези, които по някакъв начин са си съчетали, може би, хобито с работата, които искат да продължат до края на живота си това да правят. Но повечето хора възприемат работата като нещо, което правят до някаква степен по принуда, или поне биха го правили по друг начин. Аз може си харесвам работата, ама шефа ми е гадняр. Нали? Не искам точно по този начин да го правя. Така че за мен в повечето случаи това не би бил хубавия сценарий на безсмъртието. Като цяло на теб нещата не ти изглеждат май много, много добре. Не биха изглеждали добре при един такъв сценарий. Това може би и последния въпрос, който искам да задам и на трима ви в края на дискусията. Нали, винаги, когато разработваме някаква технология, особено като се връщаме назад във времето, така постфактум, винаги си задаваме въпроса, окей, ние можехме да го направим, ама трябваше ли? Тук, ако приемем, че ние можем да го направим, това е твоята теза, Спас, че е въпрос на време, фундаменталният въпрос е, трябва ли да го направим всъщност? И тук искам просто личното ви мнение. Ако можем, ще го направим. Но трябва ли? От всичките мисля, сценарии, през които си минала досега, как го усещаш това бъдеще? Първо, има ли някаква обективна реалност? Т.е. когато сме безсмъртни, означава ли, че характерите на всички ще се уеднаквят? Тоест, дори някои да си задават въпроса трябва ли, други няма да си ги задават. До голяма степен нещата няма да зависят от еднаквото етично усещане на нас. Що можем, ще го направим. И ще сгафиме ли? Е въпроса. Аз мисля, че не само ще го направим, ами вече ни карат да го правим. Както разбрахме, 3,8 милиарда годишните молекулки в нас ни карат много сериозно да го направим. А моята лична философия, не знам дали тя е дълбоко внедрена от тях или от някой друг, е, че ако съществува идея, под някаква форма съществува ли, може ли да съществува, тя със сигурност ще се манифестира. И колкото и да го объркаме, колкото и ужасно да стане, какъвто и цивилизационен риск да поемем, ние със сигурност винаги манифестираме всичко, което може да съществува в един или друг момент. Дали вече обхвата му, големината му и импакта му ще бъдат някакси очертани по различен начин, вече е въпрос на етика. Но ние винаги го правим. Имаш последната дума. Да, голяма отговорност. Ами според мен този стремеж към безсмъртие, нали, е много силен. Така че ако можем да го правим, ще го правим. Не мисля, че има някой би сложил някаква спирачка и да каже не, отказваме се, нали, тук имаме някакъв морален шалтер, дръпваме и казваме, знаем как да го направим, ама ще спрем. Според мен и ние това го... До някаква степен ние вече правиме безсмъртни същества, поне икономически, наричаме ги корпорации. Нали? Ти си създал една фирма, тя може да съществува и след тебе, да се развива, да си има... Дори до някъде говорим, наричаме ги лица, нали, юридически лица. Ние ги до някъде им придаваме човешки черти. Те имат собствени желания. Google иска да ни направи това. Facebook ни краде данните. Не го прави Марк Зукърбърг, казваме Facebook. Тоест, ние сме създали вечни същества. Нали, те пак са смъртни, може да фалират, но са потенциално живота им е безкраен. За мен е по-вероятният сценарий е да, ако постигнем някакво безсмъртие, да бъде безсмъртие на нещо, което ние сме създали, а не на нас самите. Дали ще бъде изкуствен интелект, да не станем единствената научна събитие, на което не е споменат изкуствен интелект, затова го вкарвам и него. Но дали ще под някаква друга форма, според мен ще е нещо, което сме създали. Нали, хората, които правят изкуство, поне за тях, усещането е, че го правят чрез изкуството си, остават вечни по този начин.
хората, които правят изкуствен интелект, сигурно това ще искат да направят, да създадат вечно същество, макар и да не е човек точно. В всеки случай, дали ние или някакво наше производно, дали говорим за изкуство или някакъв друг тип създание, което ние самите сътворили, всичко личи, че ние ще продължим да живеем вечно. До кога беше? 10 на минус какво беше? 1,7 по 10 на 106. Точно така, да. Ето това е датата, която всички вие трябва да запомните. Благодаря ви. Аплодисменти за нашия панел. Добре, приятели, надявам се, че ви е харесало нашето събитие, че сме успели да ви провокираме да мислите малко повече по темата, макар и да не се съмнявам, че всеки от вас вече е мислил така или иначе. Сега може би ще го правите малко по-информирано. Няколко думи на изпроводяк. Както казах, намираме се в нашия месец на живота. Това е нашия тематичен месец. Предстоят много различни събития, подкасти, в които ще говорим за живот. На 29 август отново тук в Кино Кабана, дресирани да обичат. Тук ще си говорим за по-добрите същества на тази планета, именно нашите домашни любимци, за това как сме ги доместицирали, откъде произхождат нашите домашни животни и така също ще разгледаме някои по-интересни аспекти от тяхното поведение, най-вече от динамиката, която ние споделяме с тях. Разбираме ли наистина животните, какво знаем ние за тях и всъщност какъв е, ако има изобщо правилен начин да се грижим за тях, така че дресирани да обичат за всички любители на котки, кучета и всякакви други. 9 август в 90-та отново тук. Както казах, най-различни подкасти, които може да чуете по темата. Създаваме най-различни видове медийно съдържание. Може да ни намерите навсякъде в YouTube, там където слушате подкасти. Огромни благодарности. Да, добре, окей, да, ще минем първо от тук. Ако ви харесва това, което правим, ние сме така организация с идеална цел. Разчитаме на това, че вие си купувате билети, че си купувате нашите книги, че разказвате за нас, че слушате нашите подкасти, че подкрепяте и нашите партньори. Ако искате да го правите последователно и така комуникацията на науката и рацио се превърне в ваша кауза, има лесен начин, в който може да ни подкрепяте. Сайтът е patreon.com/ratio.bg или директно на сайта на Рацио на Support. Ето всички хора, които го правят това нещо последователно, някои от тях го правят и от десетилетие вече. Благодарим им на тях. Последни благодарности отново на Столична община. Следете ни в социалните мрежи, разказвайте за нас. Благодаря ви, хора, обичаме ви, грижете се за себе си и ако имате възможност, се погрижете и за някой друг. Чао!